Я овладей тази ръждясала кофа. Ще сте истински шокирани. О, Чопър има приятели. Защото това са друидите, аз? Които сте търсили. Може пък и да влезеш в екипа. Какво каза той? Каза здравей, Хиперкосмос. Не каза това. Междузвездни войни и бунтовниците. Това мъчение няма ли да свърши? Нов епизод, премиера събота, 18 октомври от 9:30 по Disney Channel.